Казвам се Сейхан Халим и се обучавам за специалист по автоматизация в учебния център на фирма Lipker. Разбрах за обучението по време на практиката ми като студент и видях възможност да надградя наученото в университета. Учебната програма е с продължителност от година и половина. Основната част от нея се състои в разработване на учебен проект, който обхваща всички основни теми от направление автоматика. Първоначално проектираме електрически схеми на специализиран софтуер. След това изграждаме схемите с реалните елементи. Впоследствие ги тестваме с участието на инструктор. Също така се учим да автоматизираме и диагностицираме различни процеси върху учебни стендове. С напредване на обучението се научаваме да програмираме контролери, с които управляваме множество процеси. Учебната програма включва и темата роботика. За тази цел разполагаме с учебен робот, на който програмираме различни движения. В обучението най-много ми харесва това, че имаме възможността веднага да приложим наученото в практиката. Така знанията и уменията намират реализация в процесите по автоматизиране на производството на фирмата. Като голямо предимство мога да отбележа осигуреното заплащане по време на обучението, плюс всички други придобивки, които се полагат на сътрудниците на компанията. След завършване на учебния център, Lipker предлага разнообразни възможности за бъдещо развитие. Препоръчвам обучението на всеки, който има желание за развитие в областта на автоматиката, професия ориентирана към бъдещето.